Днес сме се събрали жътва да видим най-чаканото време в годината. Засвистяха сърпове и паламарки, въздухът се изпълни с ухание на знойно лято и прясно зърно. Заехтяха музика и танци насред житата. Погледнете нагоре, погледнете надолу. Ниви се жълтеят, златен клас люлеят, земеделци мили. Да сте ни живи и здрави, с пот на челата се трудите по нивата. Господин Василев, като председател на земеделска кооперация Прогрес, село Стефан Караджа, ви предаваме първият сноп, вързан с червен конец, и всички ние от основно училище Климент Охридски и професионална гимназия по земеделие и горско стопанство село Стефан Караджа, обединени под името Танцов състав Дива, благославяме тази жътва и нека тази година едвам те дигам, но до година да не мога. Пожелаваме ви още, как е траяло море без вода, как е траяло поле без трева, как е траяла богова брада. Таз година чорбаджи, с едно орало ореш, до година с 5 да ореш. С благодарност към вас, скъпи земеделци, и с искрена молитва към небето ви поднасяме най-важното на една трапеза – хляба, защото по-голям от него няма. Нашето по-модерно зажънване ще завърши с караджовски танц жътва. Моля за вашите силни аплодисменти за танцов състав Дива. Браво!
Айде с господин Василев пред комбайната. Говори по телефона. Айде, како външе. Нали за такова? Говорилата разсъдва. Слагайте си в трактора, да не се разваля трактора. Айде сега всички тия на снимка тук да почваме да снимаме другото.